време на проектната част на съжанската ни програма разработваме различни проекти, които обикновено идват от нужди на колегите ни астейци. Един от най-вълнуващите проекти в последно време е Crossworlds, който се леше да даде възможността на потребителите да решават една кръсвойца заедно. Като за целта трябваше да имплементираме първо няколко алгоритма за генерирането на самите кръсвойци, а в последствие и механизъм за реал-тайм комуникация посредством WebSocket. Socket-и ползахме също в проекта Time's Up, като той беше нашата версия на популярната игра на асоциации, още позната като шапка. За него искахме да премахнем нуждата от канцеларски материали, като лищчета, химикалки, таймери и други пособия и да се фокусираме над готината част, а именно познаването на думи с приятели. Преди време реализирахме и проекта Spotify Rooms, за който се интегрирахме с Spotify като API. Целта на проекта беше да позволим на потребителите да слушат заедно музика. Като интересен факт е, че всъщност тази функционалност се появи няколко месеца по-късно в самата платформа на Spotify. Други от проекти, които сме реализирали в Астея са Chef Guru, което е платформа за записване и споделяне на рецепти, Growit, мобилно приложение, което е помощник за отглеждане на растения, GeForce, което е игра за водене на онлайн битки с гифчета и мемета, и Ankea, което е приложение за провеждане на анкети и агрегиране на резултатите им.